А сега ще видите и спектакъл "Вълка сигурно е плодял". Режисьор и постановка госпожа Царска. Сценография и костюми госпожа Паричникова. Сценичен работник Леля Ани. Музика госпожа Миндова. Главни действащи лица артистите от 4-та А група. Приятно гледане! Върдине, разкажи принесъм детата, по-бързо да спи, че като се върнеш на хата, пак аз ще бъда виновна. Че то, Върдино, това снахи като снахи ли са? На времето какви снахи имаше? Бабо, дядо, стига сте се кавали. Искам приказка. Добре, служи сега. Имало едно време една синя шапчица. Коя ма, Върдина? Она е от другия вход ли? Не е синя, червена е, не искам тази, разкажи ми дълго. Добре, слушай сега. Имало едно време една коза и тя си има 3 козленца. Върдина, ма, на село още ли гледат кози? Не е синя, червена е. Не са 3, а 7. Ти не знаеш приказки. Хайде, не се съди. Аз те проверявам дали ме слушаш. Сега наистина започвам. Имало едно време 3 прасенца. Те били родени в гората и цял власт си играе навън и се криеха в храстите. Имало храна в изобилие, сладки, жълъди и лещници. Но ето, че завалял с първец есенен дъжд. Това бил знак, че след хладната есен и студената зима нов слънчепад взел време за топлив и прасенцата се отдали на безгрижни игри. Ние сме 3 прасенца с забити опашленца, братчета прасенца, и нас наричат Гошо, Волки, Бучано. Аз няма страшно, вашите са някакъв си дъжд. Ето го слънцето изгря, пак изсуши тревата. Пак изгрява слънчице, яркото блести. Догониме слънчице по тревата ти. Ама че сте глупави, я вижте амбициозен облак на небето, пак ще завали и ще стане още по-студено. и Бучано какъв си, само ми развали настроението. Послушайте ме, идва зима, ще завали сняг, а може и вълк да се навърте наоколо. Хайде да си построим къщички. Къщички ли? Ти да не си мръснал, това е тежка работа, не е за мен. Аз ще си стъп от храста както преди и ако искаш прави къща. Стига, Бучано, погледни колко е топло навън. Аз нас на воля да поиграеш. Я люблю те ближих и надеящо е да взаимна. Олеле, буря, задава се лоша буря. Хайде да бягаме, олеле колко е страшно. Бягайте! Казах ли ви, аз отивам да си строя къщичка, а вие като не щете, стойте си по дъжда. Бучано, чакай ме, аз идвам с теб. Добре, и аз ще се построя къщичка. Само че от какво? Я чакай, сети се, да построя къщичка от листа. Хопа, тъпа и ха-ха, къщата ще построя от листа, с прозорче и врата. И ха-ха, хопа, тръпа. Ох, измолих се. Поморих си, нима това е работа за мен. Но, а ето тук ще построя моята къща. Сухо е, нависоко е и има божественарски изглед. Какъв чудесен мезонет ми стана сега. Ще вляза да си взема ванна. Бучано ме нарича, арите най-обича. Къщата ми е ласкала, та дори да ме
светлината, стана къща и половина. Аз съм Бучо от хората, мене плачат тук децата. 3 дни как не съм ни ял ни спал, а цигари фаздори не съм видял. Ала тук надушвам нещо вкусно, нещо плъсто, калорично и въздушно. Май мирише ми на свинско, казвам ви го арабийско. Ала дей свиня в гората, май превърта ми главата, че от глад и изтощени и от той 3-дневно дени ще откача аз готя. Ау, пуста вълче орися! Няма лъжа, няма измама. Тук има прасе, крие се в някаква си колитка от листа. Ха-ха-ха, сега ще му духна смешната къщичка. Толкова съм изтощен, че една къщичка не мога да издухам. Оле-ле, Фолки, бързо отваряй, вълкът ме гони! Голямо препятствие няма, що къщичка от клечки, ама след този пост ще ми трябва повече въздух. Оле-ле, Фолки, бързо отваряй, вълкът ми гони! Уф, изкочиха ми фасовете дяги, тук се скриха. Това е къща от тухли. Трябва яка въздуха ни няма да ни хвана. Вратата бронирана, алуминиева дограма, горца, сорт, мисля, невъзможно. Мирзиве прасета, Бучо не взе. Ханта не си жив. Презентации, доклади, съвети, време ми остава в готви. Добре, че Меца и Ешко се наблагат. 2 се карат, 3 печели.